Франция ще удължи с още 6 месеца граничния контрол, който Париж възстанови по границите си със своите съседки след терористичните актове в Париж през ноември 2015 година. Франция е част от Шенгенската зона на Европейския съюз за свободно движение. И затягането на контрола по границите и с Белгия, Люксембург, Германия, Швейцария, Италия и Испания трябваше да приключи на 30 октомври. Но според документ, изпратен от Париж на Брюксел, Франция все още е притеснена от действителна терористична заплаха, за която Париж вярва, че се ограничава при проверка на документите. 2018 година вече беше белязана от два акта, за които пое отговорност Ислямска държава, при които загинаха петима и други 20 бяха ранени. Гласи писмото, в което се добавя още, че 5 планирани терористични акта са били предотвратени. Затова пише и БГНС. На практика граничния контрол по сухопътните граници на Франция със съседите е с много лек режим и мнозина пътуващи преминават без проверка. Но според временното решение властите си запазват правото да проверят паспортите и да не допуснат на територията на Франция нежеланите.